Често ме питат, наистина много често, но все още не съм бременна, така че очакваме го. Скъпи Галя и Яне, днес вие много пъти ще чуете, че това е най-щастливия ден в живота ви. Следващият най-щастлив ден ще бъде, когато Галя ще разбере, когато първа рожба. Уникална колекция Атина от монети, които са 24 каратово злато. Те са и част от държавната съкровищница и са уникални и неповторими. Тези монети и след 1000 години ще бъдат уникат и никой по никакъв повод не може да ги замени. Заповядай, куме. Зрители, тук при мен един от най-близките приятели на Яне Янев. Те са приятели вече 21 години, били са даже заедно с студенти. Още в студентските ни години така Яне се отличаваше с нещото, което мен най-много ме е впечатлило, феноменалната му памет. Има невероятна памет. Помни лица, дати, събития, имената на хората. Има много аналитичен ум. И винаги е бил така от хората, които са готови да събарят стени. А той тогава имаше ли така активен, как да кажа, светски живот или беше по-скоро затворен? Срещаше ли се с компании, студентски купони? Ако един човек е затворен, той не може да въздейства върху хората. Аз си мисля, че той не е от най-големите купунджи, но не е и такъв човек, който като започне купона се скрива, бяга и си чете книжка или нещо такова. Господин Семов, срещаме се при хубав повод, сватбата на Яне Янев, да. Как се чувствате и вашата съпруга? Чака хубаво събитие, нали така? Тя го дочака преди 2 месеца. Родихте ли вече? Ние не сме разбрали по вестници, не се разбра. След вашето тържество. Така ли? Никъде не се писа. Значи имаме новина, имате детенце, така ли? Те вестниците и за хубаво и за лошо не пишат за нас, което всъщност е хубаво. Можем ли да кажем как се казва детенцето? Казва се Йоана, Браво. на дядо си Йото и на баба си Анастасия. Страхотно, да е жива и здрава. Роди се на Международния ден на театъра, 27 март. Значи една готова актриса, родила се актриса. Възможно е да намери по-разумни начини да осъществи живота си. Честито тогава, сега се виждаме и на сватбата на Яне Янев. Много хубав букет сте приготвили, подаръка за вас. Не знам дали се вижда там отзад един голям пакет. Може ли да кажем какъв е подаръка или е тайна? Не е тайна. Аз исках много ми се искаше да е нещо свързано с голямото бъдещо домочадие, което се надявам, че Яне ще заведи, но ме убедиха всезнаещи баби, че не било редно, поради което съм взел една скара с дървени въглища, сгъваема, много удобна, с пожеланието огъня в огнището да е преносим, но да не загасва. Янев от 11 години. Тогава през 2000-та година няколко млади момчета тогава се бяхме събрали да учредим Ред, законност и справедливост. Тогава Янев беше на 29 години, аз на 35. И това, което мога да кажа за него е първо, че е най-свестният човек, който познавам в живота си. И второто нещо, че е най-смелият човек, който познавам в живота си.
Днеска на сватбата, какво да кажа, приготвили сме се ужасно да се напием в негова чест и искрено му желаем с Галя да направят едно страхотно семейство, един страхотен тандем и да бъдат безкрайно много щастливи. Добре, пак една от спекулациите или там, не знам, митология около вашата сватба е, че абсолютно всичко ти е без пари, пиене, ядене, рокли, костюми, всички възможни разходи ти ги поемат някакви приятели, някакви спонсори. Дал Господ приятели, да се прекръста, всеки да има такива приятели. Няма да уточнявам, но аз не мога да говоря за такива подробности. Мога ли да кажа на моя съученик, който да речеме един от основните дистрибутори на марков алкохол в Благоевградска област, да му кажа: приятелю, моля те, не доставай за моята сватба алкохол. Ако си ти на мое място, би ли го направила? Нямам такива съученици, за съжаление, иначе ще им се обадя и аз. Да, аз имам и съм доволен. Телешкото месо, което се надявам да ви е харесало, е от моята ферма. Ракията е от кума, както вече видяхте. Той е сравнително едър производител на грозде, има лозови масиви. Да е жив и здрав баща му, все още му помага. Значи наистина по-голяма част от нещата за сватбата си без пари, от приятели и от личната ти ферма. I want to know where are you tonight? А тук горе видяхме един кандидат-президент, който дискретно влезе, подари подарък, седна в края на ресторанта и не знаеме сега участва ли активно в сватбата господин Алексей Петров. Ти си го поканил, той уважил твоята покана. Много спекулации е имало за нашите отношения. С Алексей сме имали служебни отношения през миналия мандат на 40-то Народно събрание. Тези служебни отношения са били по-скоро критични в определени моменти. По-късно разбрах неговия професионализъм и за да се разсеят всякакви спекулации, защото аз съм единственият политик в държавата, който каза, че няма октопод, че всичко е съшито с бели конци и че той е нарочен, защото не е удобен на Цветан Цветанов, а Бойко Борисов е депресиран от качествата на Алексей. Затова аз реших да го поканя. Той е дошъл на нашата сватба и е достатъчно скромен и коректен, за да не прави каквото и да било афиширане, както видяхте и самите вие. А повече подробности може от самия него да разберете. Всички се питаха, ще дойдете ли, ще уважите ли сватбата. Имаше много слухове, поканен ли сте, не сте ли поканен. Имаше дори слухове, че сватбеният подарък е апартамент, който вие ще подарите на младоженците. Каква е истината от първо лице? Първо правим оговорка, че ако го кажа глупост, нали няма да е лапсус, е в резултат на сватбената ракия. На сватба сме от 4-5 часа вече, така че всичко е простено. Да, точно така, да. Съвсем нормално. Подарих, мисля, символичен подарък. Икона на Свети Мина, която... Закриля семейството. Да, пазител на семейното огнище. Букет, естествено, на дамата, да, за красотата, розите в семейството. И направих едно пожелание в картичката, което няма да го кажа, но помолих Яне да направят конкурс на пожеланията и се надявам, че ако не сте направят конкурс, ще се класирам поне в тройката. Браво, значи сигурно нещо свързано с дете. Или за новите избори. Или комбинация от двете. Много истинско, метафорично, даже научно малко, но е истинско. Може ли да задеме малко от картичката текста? Това, което казахте, включва, да. Какво ви е мнението за него? Какъв човек е Яне Янев?
дълбоко в душата си добро момче, бих казал. Сега, разбира се, ще трябва да носи и друга отговорност, но смятам, че той вече свикна. И поредната отговорност няма да му е някакво бреме, особено. Глава на семейство, дай Боже скоро и баща. Да, пожелал съм му в картичката тези неща. Как се решихте да дойдете? Защото коментарите бяха предварителните, че няма да дойдете на сватбата, че тайно ще изпратите някакъв подарък. Съвсем естествено, съвсем нормално. Аз имам лични човешки отношения с него и просто моето присъствие е продукт на тях, нищо повече. Което може би ще отхвърли слуховете, че ще го махате от шефското място на РЗС. Не, няма да го... Това е несериозно, дай да си пием ракията. Добре, айде. Никога и по никакъв повод между нас не е имало нещо на комерциална основа. Той може да го потвърди. И апартамент няма. Не само, че няма, нищо подобно не се е случвало. Сега, ако Алексей Петров желае, ние можем да му подарим поне един етаж от нашите къщи в Сандански, когато пожелае неговата приятелка, с неговото детенце, с роднините му да заповядат. Така че точно обратния вариант може да се получи. Така. Как се чувствате вече като семейни хора, този най-щастлив за всяко едно човешко същество, сватбения ден? Чувствам се много добре, много сме щастливи, доволни. Оказва се, че и гостите много харесват празника и в църквата и всичко останало. Явно и те са доволни. А ти? Много време мина, откакто не съм отделял нещо за себе си, за семейството и този ден отдавна го дължах и съм удовлетворен, че днес го давам, защото политиката отнема много.